И здравейте всички, аз съм Краси и днес ще играем Робери Боб 1. Първата част, за да е по-интересничко. Иначе първа част съм е минал. Трябва само втора да мина. Започваме от първа част. Ето. Ще има и други епизоди. Добре, нека да започнем от тук. За ако няма звукове. И бой. Така, влизаме да крадем, драги зрители. Между другото, може да се отварят с залом. Ако знаете колко е зарибяваща тази игра... И така, минахме трето ниво. Така. Сега набързичко сам показах първото ниво как беше. Иначе сега трябва всичко да ограбваме. Че ако ма види... Мали. Аре бе! Така. Бе! Стига бе! Леся. Така. Да продължаваме. Между другото, пускат ни в тъмното да крадеме през нощта. Да, няма да дойде на тук, нали? Пред тук няма пари. Пари няма. Трябва да сме много бързи. Защото да, дъртата като види веднага мали. Каша качамак. Еба винаги парите не мога да ги събера. Освен първо ниво да им. Ето, първата реклама. Глед. Винаги маят и шамаят. Добре, бе, хора. Който създава тази игра, добре, много е яка, уникална е. Ама оправете я, постоянно излизат тези тъпи реклами. Малко гамно. Малко, той постоянно ти излиза. 2 нива миниш и ще излезне. Деба. Та пък дъртата ме видя. Къде беше? За моя злозина. Опа, извинявам се много, наистина. Така.
Омага, пак не го, между другото, пак не забелязах полицая. И първия път не го забелязах. Тък му отивах към него и го гледам, полица. Ето, вижте. Добре, ако натисна то катинар, ще спрат ли да ми излезнат или... Омага. Авармани са, бе! Ами явно така ще е клипа. Не знам, ама не наистина, драги зрители, много се изнервям. Ама, какво се прави? Между другото, това е към Иван Димитров. Ванко, нали ще си правиш нов канал в YouTube? Така. И очаквах да ми звъннеш, ма нещо не стана както трябва. Добре, ако видиш този клип, абонирай се. И ми пиши, ако изобщо ще правиш канал. Нали се сещаш? Ма иначе ти ми каза, че ще правиш. Добре, направи си. Чакам те да качваш нови видеа, тия работи. Перфект. Перфект. И между другото, Ванко каза, че ще има най-различни игри, ще снимал на Call of Duty, такива страшни игрички. Каза, че ще му бил много як канала, не? Така. Добре, това сега то мангал царен. Къде се скря? Дали ще ме види тук? Май не. Помислих, че ме видя. Че ще има Outlast. Не точно Outlast, де. Бягам с 300. Бегай. Да, мадафака. Добре. Така, аз между другото събирам пари за... Чакай. Ай, стига, бе. Дай да надолу. И така продължаваме. Малко пауза, защото тати ми звънна. Да, ето го. Чакай. Иди го. Е това. Ако това не може, искаме това. Не. Е това. Затова събирам. Затова почвам да събирам. И да продължаваме. Така. Ще има и втори и трети епизод. И така. Тук пише втори.
Първа и втора, да? Отварям първа. Влизам втора. Не. Тихо, тихо, тихо. Даже и не затвори вратата. Безсрамник. Охо. То тук ма чака. Значи, ще тръгнем в Кенефа. Добре, бе, та. Омага. Това е... Като деба, путката деба. Не, стига, бе! Намери къде я се завърчиш. Виж го. Еба такъв им рук ще ударя. То телефон. Клипа малко стана дълъг. Да стане и към 12 и 40. То погледне вече една минута почти мина. Motherfucker, boys, тук влизам с звуком. Цыганко. 3, 2, 1, Супер. И това ще бъде за този епизод. Надявам се, че ви е харесал. Абонирайте се, subscribe и най-вече да сте живи и здрави. Надявам се да ви е харесал и до виждане.